Здравейте, аз съм Прея и сега ще ви разкажа за всички наши места. Срещам те в дълбоко замръзнали дни, сякаш сме живели в непрекъсната зима. Откакто те има, снегът се топи. Няма да започвам с имало едно време, но ще ви издам една тайна, обществена тайна. Тя е, че всяка песен си има история. Тя за мен започна всъщност, когато затворих страниците на книгата, едноименната книга, издадена на български от ентусиаст. И истината е, че преди да разбера, че книгата се превръща в новия световен бестселър, че е преведена на 40 езика и че в момента в Холивуд тече подготовка по екранизацията ѝ, тя за мен се превърна в книга кауза. Защото посланията, които се съдържат в нея, трябва според мен да стигнат до възможно най-широк кръг от хора, тъй като са много важни, тъй като според мен засягат доста голяма част от обществото и защото хората не обичат често да говорят за част от тях. Там аз много се помъчих да синтезирам всичките тези емоции в 3 минути, приблизително. Но мисля, че успях до някъде. После режисьора Бойко Щонов, който също остана доста впечатлен от книгата и усети доста неща, ги преобразува в картина, много красива картина. Видеото се снима в продължение на 3 дни. Има много красиви природни кадри. Някои от тях са на морето, други са около София. Има малко студийни кадри, но главната картинка е природа. Много красиви кадри. Искам ми се посланието, което песента и видеото оставят, да бъде, че общото положението никога не е безнадежно и че дори когато се чувстваш така, защото всички сме се чувствали така по един или друг начин, винаги има план Б, винаги има начин да излезеш от това състояние, да цветът ти да стане от сив цветен и общото много често този начин трябва да го потърсим някъде в себе си и в най-близките си. И всъщност призовавам всички, които някога са чувствали това чувство на безизходица, всеки път, когато това ни се случи всъщност, да се сещаме, че има и друг начин.